Оп. Чакай да не възалитна. Да не възалитна. Госпожо Чулак, ще ме заболяте, защото съм по-изучен. Мама сега съм имат на голямото препятствие. Добре. Боже, да ми водите по тези места. Бог да не виновен. Давайте тук за бързо. Хора, като бяхте ме докарали тук, то беше някаква късна есен. Беше късна есен. Всички листа бяха опадали. Виж колко е красиво сега с леви, колко е красиво. Есента се заслужава. Тогава беше късна есен. Мъгла, вятър. И ние ходим тук. Иди, давайте напреде. Бягайте напред. Да, точно така. Боже. Какво е било пак? Не, красиво. Ние помним. Това е и сме благодарни за всичко, което сте направили за нас. Бог да не